Айда за відмишосом фаналіса. Има ли нещо на древе? Има. Ке видиме сега шо има. Има нещо, не е без нещо. Това да седем и Николаки у него. Да. Мирни. Сега ќе ме пуштаме. Не знам. Ай, батко Цветко, оди помогни. Не. Оди, батко Цветко. Да ги извадам рибичките и да ги пуштим. Ти пуштим или ти ги вземем? Не, не, пуштим ги. Не, пуштим ги. Ще ги да видим тук, що седи силно. Дай да видим. Се бойник? Видай, хвърлят. Не се държат. И не се държат, я ги си. Дай да не се мачат, право да ги пуштам. Да ги пуштувам. Опа. Ги пробваме тежко. Хайде. Дрински бойници, не са ви? Ой, брезденски, а? Да. Поздрав до Аки рибарите!